А сега, нека да ви покажа как се забърква формулата за риби. Първо вземате малко... какво беше? Там. Охо! Мустак от треска. Сега се сетих. Паметта ми не е както едно време. Ето защо измислих тази песен. Там. За да се получи успешно тази сложна трансформация, е необходимо спешно много точна комбинация от светлина от този род и малко рибено мустаче. Мастило от октопод, прибавя се обаче. Невероятно фантастично, но факт. Това е поуката. Дори магиите, биологични, са дело на науката. Малко морска анемония от дъното на вечния океан. Съчетава се в хармония с отварата, която правя сам. Елексирът е почти готов, но все пак формулата довършете. И към съставките суров хайвер от някоя риба добавете. Невероятно фантастично, но факт. Това е поуката. Дори магиите, биологични, са дело на науката. Отпива се капка, бързо се преглъща и вълшебната смес моментално ви превръща от обикновен наблюдател в морски обитател.